в Северна Македония. Доцент Спас Ташев е тук при мен. Здравейте, доцент Ташев. Здравейте. Имаме и още един гост. Това е Виктор Стоянов от Фондация Македония. Той обаче е на пряката ни линия. Здравейте, господин Стоянов. Дали ви чуваме? Добро утро на вас и на вашите зрители. Здравейте. Поздрави от друга. Поздрави от нас. След малко ще се върна към вас, за да ми кажете какво мислите вие за този вот на македонците, какво предвещава той и изобщо могат ли да се правят прогнози. Първо с този въпрос към доцент Ташев. Как ви се струват първите заявки на госпожа Силяновска? И след това, разбира се, ще минем и през парламента. Ами, президентската институция в Северна Македония е наистина символична. От тази гледна точка тя трудно ще влияе при формирането на някаква държавна политика, по-скоро при нейните контакти с колеги, най-вече от евроатлантическото пространство, тя ще се опитва да прокарва тази теза, която лансира и пред българските медии. Тази теза в много така известни нюанси е по-умерена спрямо партията, която спечели парламентарните избори. Трябва да кажа, че подобна победа не е необичайно за Северна Македония. Сеща се за два избора преди това, в които имаме подобни резултати. Веднъж Бранко Цървенковски постигна размазваща победа. След това самият Никола Груевски също имаше много близък резултат. Така че, очевидно, политическото пространство в Скопие е склонно да подава такива решения. От тук нататък големият проблем е как ще се развиват българо-македонските отношения. Което казвате, зависи по-скоро от тамошния парламент, а не от президентството в Северна Македония. Да, тук трябва да кажем нещо, което не е вярно. В Скопие се лансира твърдението, че България била поставила условие българите да бъдат вписани или частта от българският народ да бъде вписана в Конституцията на Северна Македония. Това не е вярно. За това обаче настоява президента Румен Радев. Сега го чухме от паметника на Незнайния войн. Значи, българската държавна позиция е формирана, тя е записана в рамковата позиция, която беше приета от... Френското председателство. Не, това е преди Френското председателство. Там не там фигурира... Там договорът за добросъседство ли става въпрос? Договорът за добросъседство е преди това. В този договор е предвидено, се предвижда България наистина да оказва съдействие за евроинтеграцията на Северна Македония, но този договор не се състои само от една точка. В този договор има редица точки, които Скопие и към момента не изпълнява, така че няма как да иска България да бъде лидер за Северна Македония в нейния процес на евроинтеграция, а Скопие да не предприема нищо в тази насока. Искам да подчертая, че тази рамкова позиция беше приета от Министерски съвет, от българското правителство. Там не фигурира искането българите да бъдат вписани в Конституцията. Това искане беше направено от граждани на Северна Македония, чувстващи се българи, чувстващи се дискриминирани. Българските политици, слава Богу, осъзнаха необходимостта от подобно желание. Румен Радев беше този, който на практика постави акцента върху правата на човека, а не върху историческата част, тъй като докато ние говорихме само за история, на практика бяхме големите губищи в тази битка, която се води на европейско ниво. Благодарение на тази промяна в акцента, България постигна една, бих казал, дипломатическа победа и сега трябва да кажем, че няма българско вето. Това също не е вярно. Имаме рамкова позиция, която вече е приета от Европейският съюз, от неговите 27 държави членове, в която са поставени изисквания към Северна Македония. Това не са български условия. Няма никакъв български диктат. Така че смятам, че нашите двустранни отношения ще затънат в едно блато на спорове, от което Северна Македония няма да има полза. Между другото, самият факт, че поздравите към Гордана Селяновска първо идват от Орбан в Унгария, от Сърбия. Съжалявам, че не можах да прегледам пресата в Русия да видя какви са реакциите, но знам какво положително отношение има към ВМРО ДПМНЕ с нейната антибългарска истерия. Така че ясно се очертават, че ние ще имаме един източноевропейски или дори един евразийски център, който ще се опитва да дърпа конците в Северна Македония. Тоест нищо облегчено като комуникация не следва от тези избори. Смятам, че след тези избори ще имаме затруднения в отношенията. Да, има един проблем. От къде обаче? От парламента или от президентството или от двете страни? От двете страни. Добре.
След малко ще се върна отново към вас. Искам да присъединя обаче и Виктор Стоянов към нашия разговор, тъй като от разстояние винаги има голям риск за връзката ни. Господин Стоянов, дайте да чуем вашия прочит и подозирам, наистина подозирам, че имате сериозна пресечна точка с позицията, която чухме сега като анализ на доцент Ташев. Така е, аз успях да прегледам някои международни отзиви за победата на ДПМН. Всички международни отзиви, идвайки от Запад, бяха с думите проруската опозиция в Република Северна Македония спечели изборите. Между другото, това не е очудващо за нас. Аз поне знаех, че ДПМН ще спечелят с много, беше ясно за всички анализатори. Очудващото е срива на другата основна македонска партия СДСМ, която падна под 20 депутати. За пръв път се случва това в тяхната история. Те понесоха много негативи покрай изключването на договора с България, преспанския договор с Гърция и прочее. ДПМН набляга на македонския национализъм, но в същина е просръбска партия. Много са близки отношенията между лидера на ДПМН Мицковски и Александър Вучич, президента на Сърбия. 5 дни беше Мицковски в Сърбия, за да агитира за Вучич по време на изборите в Сърбия наскоро. Така че аз очаквам, както и доцент Ташев каза, да се затрудни комуникацията между България и Северна Македония, но много важно е да подчертаем това, че няма вече български искания. Преговорната рамка на Северна Македония бе приета с френското предложение 22-а година и тя си остава такава каквато е. ДПМН в продължение на месеци лъжеше македонските избиратели, че ще промени преговорната рамка. Това няма как да се случи, казвам го от сега. До сега преговорна рамка на кандидат член на Европейския съюз не е променена. И от тук нататък Мицковски и неговия екип да си носят отговорността пред своите избиратели, които им дадоха подкрепа вчера. И то солидна подкрепа. Как ще се оправдават за това, че няма да сме над преговорната рамка? Много важно е да отбележа във вътрешно политически план Северна Македония, че аз не знам въобще как ще управляват ДПМН с опозиционния албански блок, коалицията Вреди. Там са Арбен Таравари, Билал Касами, кмета на Тетово, Меджити, един от лидерите на албанците, Африм Гаши. Тези хора, те първо, че са албанци, второ, че са с изцяло прозападна ориентация. И сега ще станем свидетели на една Франкенштайн коалиция между албански националисти прозападно настроени и македонски националисти происточно настроени. Тази Франкенштайн коалиция, да, извинявайте, че ви прекъсвам, тази Франкенштайн коалиция, колко обаче може да удържи? Между 6 и 12 месеца и не повече. Тя ще се взриви буквално. Аз очаквам политическия живот в Северна Македония следващите 6 до 12 месеца да се взриви. Не толкова на етническа основа, колкото на политическа и на геополитическа основа. Албанците искат евроинтеграция на Северна Македония, искат включване на българите в Конституцията, искат пълни права за българите, искат да изпълнят френското предложение. Македонците от ДПМН искат точно обратното и затова тази коалиция няма да оцелее. Тя ще се реализира обаче, дебело да подчертаем, като предполагам, че в вътрешни разговори ДПМН ще поеме ангажимент за включване на българите в Конституцията, но аз не съм оптимист, че те ще предприемат действия в тази посока, защото от пряк интерес на Република Сърбия и на Вучич е ДПМН да не ускорява или да не осъществява евроинтеграцията на Северна Македония. Добре, доцент Ташев, дайте да обясним какъв е проблема с изписването в Конституцията на българите в Северна Македония. Къде е проблема за Северна Македония, за политиците, които не желаят това нещо да се случи? Някакъв национализъм или има някакви конкретни мотиви и аргументи? Това се корени на базата на държавната доктрина в Скопие, която е изработена в Белград и в Москва. Тази доктрина е създадена края на 44-та, началото на 45-та година и основната идея беше българите да бъдат трансформирани в етнически македонци. Доколко този процес е успешен, ще покаже бъдещето. При всички случаи има хора, които се чувстват македонци, никой не го отрича. Но все още има лица, които са запазили своето българско самосъзнание
има и една група, не знам колко е голяма, на люшкащи се между двете крайности. Това са хора с аморфно самосъзнание, с самосъзнание на няколко нива. Пред българите се декорират като българи, пред македонци се декорират като македонци. Често пъти при анкети не смеят да кажат какви са, тъй като не знаят какви биха могли да бъдат репресиите. Точно наличието на българско самосъзнание е основният мотив, който кара всички политически фактори в Скопие да работят срещу вписването на българите в Конституцията. Тъй като, когато те бъдат вписани, ще имат квотни права, както имат всички останали етнически общности подобни квотни права, т.е. право на назначаване на работа, тъй като българите в момента под графата други нямат тези права, ще имат право на собствено обучение по майчин език, по своя история, т.е. в един момент цялата тази абстрактна конструкция македонска история, която се гради на фалшификации, най-малкото ще влезе в сблъсък с това, което ще изучават българите в Северна Македония. Така че това е причината да се създават неимоверни пречки пред вписването на частта от българският народ в Конституцията на Северна Македония. Не са само 3504, както се опитват да твърдят и победилите на тези избори. Нека само да припомня на вашите зрители, последното преброяване беше манипулирано. От българите искаха доказателства да покажат, че са етнически българи. И тъй като нямаха такива, показваха своите български лични карти и бяха записани като лица с двойно северно-македонско и българско гражданство. Така че има поне още 20 000 души, които са декларирали, че са българи. Тези хора неминуемо ще поискат своите права. 120 000 не бяха посетени от преброители, тъй като имаше списък с лица с изявено българско самосъзнание и беше дадена инструкция да не бъдат посещавани по време на преброяването. Така че проблемите в Северна Македония са наистина огромни. Само искам да вметна тук относно създаването на коалицията. Трябва да кажа, че ВМРО ДПМН има своя патерица. Тя осъзнава, че взаимоотношенията с албанските партии ще бъдат много проблемни. Има една малка македонска партия Левица с 6 или 8 депутата, трябва да видя точно резултатите. Тоест, винаги могат да дадат необходимите трима, за да се поддържа въпросното парламентарно мнозинство и да се прокарват решения, дори да не получат подкрепа от своят албански коалиционен партньор. Това ще създава огромно напрежение. Партията Левица е с открито антиевропейски и проруски настроения. Не, че другите партии не са с такива, но при тях имаме проевропейска фразеология и просръбска и проруска практика. Докато при партията Левица всичко е антиевропейско. Да. Господин Стоянов, връщаме се към вас. Да. Ако ми позволите, иска да направя едно вместване към това, което доцент Ташев каза. Другата причина българите да не бъдат вписани в Конституцията е волята на Република Сърбия и Александър Вучич. Много важно е да кажем, че основният стопиращ фактор за вписване на българите в Конституцията е партия ДПМН, големия победител вчера. Те отказват да впишат българите в Конституцията, специално те. А техните отношения, както казах вече с Сърбия и Вучич, са изключително близки. Дори бих казал, че получават нареждане от Вучич. Така че голямата причина в крайна сметка българите да не бъдат вписани в Конституцията е волята на Сърбия, която очевидно като държава не желая Северна Македония да я изпревари в евроинтеграцията и в евентуалното членство в Европейския съюз. Ясно. Да ви попитам и още нещо. След изборите продължава ли тревогата в онези хора, които имат българско самосъзнание? Отразявахме няколко ситуации на палежи, побоища и така нататък. Няма нужда в момента да напомням само от последните 3 месеца за побоите над българи в Северна Македония, включително и от страна на полицаи, които бяха отстранявани от длъжност за това, че без причина са прибили българин на Светохрид. Но вчера имах разговори с десетки българи в Северна Македония, които, виждайки огромната победа на партия ДПМН, ми споделиха, че вече си правят планове да напуснат Северна Македония, да емигрират от страната. Положението на българите в Северна Македония драстично ще се влуши от това състояние, което беше до сега на натиск и репресии, ще премине към вероятно открити гонения, арести и побои. Така че нищо добро не очаква българската в Северна Македония. Очакваме, за съжаление, огромни проблеми и тук искам да направя призив към Външно министерство на България и към Република България да е готова
да съдейства, да помогне на тези българи. На първо място, ако могат да останат там и да се борим с демократични средства за техните права. И относно коалицията, която споменах между албанци и македонци, понеже има в Северна Македония Охридски рамковен договор, който предвижда задължително участие на етнически албанци политици в всяко правителство на Северна Македония, действително чисто технически има възможност ДПМН да управлява само с македонци. Както спомена доцент Ташевста, с партия Лица, например. И с партията на кмета на Куманово Максим Димитриевски, партията Знам. Добре. За наша Македония. Но тогава ще бъде взривен вече и етническия мир в Северна Македония между албанци и македонци. И това не виждам как може да стане. Благодаря ви, господин Стоянов, за това, че се включихте в нашия ефир. Общо взето приключваме разговора към момента, в който започва и връзката да не е добра, но чухме всяка една ваша теза и анализ. Доцент Ташев, с вас продължаваме за кратко, за да обобщим. Много ми се иска да се спрем на финала и на действията тук нататък като мобилизация на нашето външно министерство с оглед резултатите от вота и политиката, която пък ние трябва да предявяваме. Бих желал в започващите от утре предизборна кампания да чуя от българските политически партии ясна позиция относно това, което става от тата границата. Не съм убеден, че в България се дават сметка за мащабите на репресиите срещу българите в Северна Македония. Искам да дам един пример. За първи път искане за вписване на българите в Конституцията беше направено още през 90-те години, когато ВМРО ДПМН тогава беше във възход, беше направено от Ванчо Весков, мой личен приятел, който беше тогава председател на партията Обединените македонци. Той беше дал интервю пред един македонски журналист, Димитър Делевски, в тази насока. Само да ви кажа каква беше съдбата на тези две лица. Тригодишното дете на Ванчо Весков беше застреляно с ловна пушка пред домът му, имаше разследване, никой не установи кой е убиецът. Няколко месеца по-късно бащата на Димитър Делевски, на журналиста, който взе интервюто, беше намерен удавен в кладеница в неговия двор. Това, ако не е репресия, аз не знам как да го нарека. И винаги съм поставил въпроса къде е българската държава да защити тези хора. Някои от тях се опитват да получат българско гражданство, минават през какви ли не иглини уши и непрекъснато получават откази с мотив липса на убедителни доказателства за български произход. Тези хора по време на Османската империя бяха признати. Имаме официалните преборявания в Османската империя, в които се вижда, че имаме българско мнозинство в тази територия на Северна Македония. След това имахме няколко чужди преброявания по време на Първата световна война, по време на Втората световна война. Имам предвид френско, австро-унгарско, италианско преброяване. Имаше българи, някои от тези българи са все още живи. И в един момент Гордана Селяновска казва, ами те българите ще имат права под графата други. Да. Това не е достатъчно. България трябва да се мобилизира и то на базата на защита правата на човека, които са универсални. Тук не става въпрос за някакви специфични български искания. И да постигнем най-накрая истинска демокрация в Северна Македония. Благодаря ви, доцент Ташев. Времето ни приключи, но темата ще продължим. Тя търпи развитие. Ще го има това развитие. Въпросът е каква ще бъде и реакцията от страна на България и да видим дали в предизборната кампания темата Северна Македония, отношенията с България и нашите сънародници в Северна Македония ще стои на дневен ред. Аз съм леко не оптимист, а песимист, трябва да кажа, но пък знае ли човек, ще видим. Към настоящият етап само от президентската институция виждаме ясни послания, дано и другите фактори в държавата да вземат ясна позиция. Бих желал да видим един консенсус между тези политически институции и да постигнем резултат. Ще поживеем и ще видим. Благодаря ви много. Реклама сега, уважаеми зрители, и новините.